приемеш. Слава. Слава, почит. И стигайте името Святе. Толкова е добър. Кажете му, че го обичате. Сега е много добър момент да му кажем, че го обичаме. Ние те хвалим и обичаме. Колко прекрасно ще бъдем, като влеземе и видим лицето му. Нашият вечен живот е започнал. Вижте, 23-ти псалм го казва. Наистина благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз ще живея завинаги в дома Господен. Нашият вечен живот е започнал. И изобщо не можем да си представим какво ни очаква. Затова е хубаво това, което казва апостол Павел. Ако сме съвъзкресени с Христос, нека да започнем да мислим за горните неща. Там, където е Христос от дясната страна на Бога. Да търсим това, защото ние умряхме и нашия живот е скрит с Христос в Бога. Сега не се вижда в момента какво ще бъде. Но един ден, когато Христос дойде, това ще се открие. И ние ще се открием. И ще светнем като звездите до вечни векове. Праведните ще... Е, това е много прекрасен стих. Нека да го прочита. Той се намира в Даниил, последната 12-та глава. Някъде третия стих трябва да е. Да. От втори стих ще започне. И множеството от спящите в пръста на земята ще се събудят. Това говори за възкресението. Едни за вечен живот, а едни за срам и вечно презрение. Трети стих е важният за нас в момента. Вторият не е за подценяване. Разумните ще сияят със светлостта на простора. Разумните ще сияят със светлостта на простора. Представете ли си какво сияние ще бъде със светлостта на простора? И онези, които обръщат мнозина в правда, като звездите, до вечни векове. Ще сияем и ще светим като звездите до вечни векове. И 1 Коринтяни 15 глава се казва, че славата ни е като славата на звездите. Всяка звезда свети различно. Не знаем какво ще бъде, не знаем какво тяло ще се явиме. Не знаем как ще светим. Обаче това е бъдещето. Така че избърши сълзите си, защото тази лека привременна скръб ражда за нас невъобразимо много повече слава. И Христос казва: блажени сте, ако ви гонят, блажени сте, ако говорят срещу вас лъжливо, блажени сте, защото така постъпваха с пророците. Но радвайте се, веселете се, защото е голяма наградата ви на небесата. Трябва да сложим очите си горе,
отдясно на Отца, където е Христос. И Павел продължава и казва: ако само в този живот се надявахме на Христа, то ние щяхме да сме от всички хора най-окайните, защото минаваме през толкова трудности и огън, изпитания. Но слава на Бога, не само в този живот се надяваме на Христос, но се надяваме за вечен живот. Вечен, изобилен живот, който сега не можем да си представим какъв е. Защото с нашето ограничено мислене и ограничен живот около нас, затрупани с плът от различни страни, на нас ни е трудно да видим. И Павел казва в 1 Коринтяни 13 глава: сега виждаме смътно, като в огледало. Огледалото е било отмет едно време. Като в огледало. Отчасти знаем, отчасти пророкуваме, но когато дойде това съвършеното, тези неща, които са отчасти, си отиват. И остават вяра, надежда и най-голямата от тях – любовта. Бог е любов. Той е любов. Когато се срещнем с Него, ще се срещнем с любовта. Любовта е личност. И ние ще го срещнем. И Той ще избърше всяка сълза от очите ни. Ще превърже сърцето ни. Ще ни приеме при себе си. И ще каже: добре и верни слуго, влез в радостта на Господаря си. Влез в радостта на Господаря си. И когато влезнем там, няма да има вече скръб. Няма да има плач. Няма да има болестите, за които говорим тук. Няма да има смърт, насилие, контрол, проклятие, клетви, омраза, дявол, демони. Всичките тези гнусоти няма да ги има. Там има святост, чистота, любов, радост, мир. Това са нещата отгоре. Отърси себе си от пръста, Сионова дъщерю, казва Господ. Отърси се от пръста. Отърси се от плътта. Отърси се от мръсотията. Измий се в чистата вода на Божието Слово. Измий се в кръвта на Божието Агне. Приготви се. Приготви се ти, невяста Христова, за пришествието на твоят годеник. Защото той идва да те вземе. Идва да те вземе и да те заведе при баща си, където ще има сватба. Най-великата сватба на всички времена. Сватбата на Божието Агне. И неговата невяста се е подготвила. Неговата невяста се е подготвила, за да посрещне младоженеца и да бъде завинаги с него. Толкова ти благодаря, Господи. Толкова ти благодаря, че ще дойде ден, когато няма да виждаме демони. Ще дойде ден, когато няма да се занимаваме с болести, с бедност, с мизерия, с клюки, с омраза, с отдумвания. Че ще дойде ден, когато тези неща няма да ги има. Всичко това ще отпадне и ще си отиде.
онова, което ще остане, е любовта. Оня, който ще остане, е този, който пази Словото на Бога. Който не е предал езика си да говори зло, да говори лъжа, да върши зло. Оня, който се е предал да върши правда. Така че ние, Господи, можем да кажем: Ела, Господи Исусе! Ела, Господи Исусе! Ние те чакаме. Не искам да виждам ни антихрист, нито лъжепророци, нито дяволи, нито демони, нито плътски хора. Искам да видим Тебе. И аз Ти благодаря, че този живот на земята има край. И краят е една врата, която се отваря и минаваш през нея. И когато минеш през нея, влизаш в вечното Ти убежище. Там те посреща светлина и те посреща един, който свети повече от слънцето. Косата му прилича на бяла вълна, по-бяла от сняг. Лицето му свети повече от слънцето. И когато влезнем там, Той ще ни приеме. И ще ни покаже изобилните богатства на Неговото царство. Там Той ще избърше всяка една сълза от очите ти. Всяка една. Там Той ще те утеши, ще те награди. Там ще можеш да видиш всичките онези герои на вярата, за които говорим. Ще срещнеш Авраам. Исак, Яков, Йосиф. Ще можем да ги разпитаме. Ще разпитаме Моисей да ни разкаже за чудесата на Египет. Какви чудеса Господ направи там? Как разтвори Червеното море? Той ще ни разкаже. Срещнем пророците. Илия ще ни разкаже как гаргите са го хранили по време на сушата. Елисей ще ни разкаже за кожуха. Ще ни разкаже за чудесата. Пророците ще ни разкажат за виденията, които са получили. Когато дойдем до Исус, Той има много да ни разказва. Аз вярвам, че срещата с апостол Павел, апостол Петър и другите ще бъде прекрасна. Не си мислете, че там няма да се учим. Тук е подготовка, но там ще продължим същото вечно слово да го говорим.
ще продължаваме да получаваме свежо откровение върху Божието Слово и ще казваме свят, свят, свят е Господ Бог Всемогъщи, който е, който е бил и който идва, Всемогъщия. Вярвам, че най-великата среща ще бъде с нашия Небесен Отец. Защото никога няма да се завърши напълно нашето пътуване, докато не стигнем до Него. Самият Исус каза: аз съм пътят, истината и живота. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. И с това Той ни показа, че нашата крайна точка, пълното завършване, съвършенството е, когато се срещнем с Отца. Не можете да си представите какво е да имаш баща, който да те обича. Този свят е като сирак. Хората са като сираци, но един ден ще срещнем баща си. Когато го срещнем него, тогава вече наистина никога повече няма да бъдем сираци. Той е толкова добър и в същото време толкова мощен. Никога повече няма да позволи никакво зло да ни се случи. Много малко знаеме за това царство. Много малко знаем за това място. Но това е, за което купнее душата ни. И както казва Евреите 11 глава. Ако тези бяха търсили земно царство да се върнат в него, щяха да намерят начин да се върнат там. Но на дело те показаха, че търсят едно друго царство, бъдещо царство, вечния град, небесния Йерусалим. И затова Господ не се срамуваше от тях. Не се срамуваше да ги нарече негови деца. И аз искам да кажа на всеки един брат и сестра, нека всяка верига и връзка, която те е хванала и те дърпа към този отминаващ свят, да се разкъса. Всяка връзка, която е хванала очите ти и са се заровили в пръста, да гледаш буклука на това бунище, наречено свят. Всяка такава връзка да се разкъса в името на Исус. Подигни очите си от бунището и погледни нагоре. Небето е чисто, слънцето, Христос грее. Погледни натам и полети като гълъб. Полети, както казва Исаия 40 глава 31 стих. 40-31. Които чакат Господа, ще подновят силата си и ще се издигат с криле, като орли. Да спочнем да се издигаме в Неговото присъствие. Още от сега. Толкова е прекрасно да мислиш за това, да мечтаеш за това. Когато си легнеш до вечера, си му помечтай за небето. Помечтай си за това царство, в което имаме да влезнем. За тези, които ще видиш. Някои ще видят своите роднини. Ще видиш близки хора там. Те те очакват. Ще се радват, когато те видят. Не би трябвало да се страхуваме от това. Откровение 12.11 казва: ние побеждаваме дявола чрез кръвта на Агнето, словото на нашето свидетелство, защото не обичаме живота си тук на земята до толкова, че да бягаме от смъртта. Всеки човек умира,
не бива да го взимаме толкова тържествено. По-важно е как умира. И най-важно е къде отива след като умре. Защото на човека е дадено веднъж да умре. И след това настава съд, казва Библията. На човека е дадено веднъж да умре. Всеки трябва да умре. И след това настава съд. Да, разбира се, някои хора ще бъдат живи, когато Христос дойде и ще се видоизминат, но то ще е пак като смърт. Моментна. Но важно е какво следва след това. Защото това е преминаване от една стая в друга. Преминаване през една врата и влизане във вечността. Така че ако скърбиш и тъжиш за някой твой близък, който си е отишъл наскоро, не дай да плачеш, защото те са може би по-добре от тебе сега в момента. Едно нещо съм поискал от Господа и това ще търся, каза Давид. Едно нещо съм поискал от Господа и това ще търся. Псалм 27:4. Да живея завинаги. Дума на Господа. Да гледам привлекателността на Неговото лице и да го търся в храма му. Колко ли привлекателно е Неговото лице? Трябва да го търсим. Търсете Господа. Търсете силата му. Търсете лицето му през всичките дни на живота си. Святи Отче, ние те молим да откриеш на нас, на нашите сърца, да откриеш небесния Йерусалим. Да откриеш онова място отдясно на Отца, в небесни места, в Христос Исус. Да ни откриеш Твоето царство, да ни разведеш по Твоите улици. Да ни помогнеш, Господи, да живееме в Твоето царство още от тука. Нито очите ни, нито сърцата ни да не бъдат вързани с съблазните на този свят, който отминава. Този свят преминава. И аз те моля този свят да премине по-скоро. Да, този свят да премине по-скоро. И аз те моля, Господи, това време на контрол на Сатана да премине по-скоро. Искам Твоето господство. Не искам антихрист. Нито антихристи, нито лъжепророци. Искам Твоето царство. Да дойде Твоето царство. И да бъде Твоята воля. Както е на небето, така и на земята. Ела, Господи Исусе. Благодаря Ти. Благодаря Ти. Толкова е приятно в Твоето присъствие. Трябва да преминем към работа. Да. Множеството на спящите в пръста на земята ще се събудят. Едни за вечен живот, а други за срам и вечно презрение. Ще се събудят. Тези, които са в пръста, ще се събудят. Ще възкръснат. И ще се разделят на две групи. Вечен живот и вечно презрение. И срам. Разумните, тези, които за вечен живот, ще се събудят. Ще сияят. Със светлостта на простора. Онези, които обръщат мнозина в правда като звездите до вечните векове. Дай ни, Господи, тази благодат и милост да бъдем от разумните и да светим като простора, като звездите до вечни векове. Дай ни още от сега да носим Твоето присъствие със себе си.
Твоето помазание със себе си да носим. Благодаря. В името на Господ Исус Христос те моля. И ти виждаш колко молитвени нужди има, Господи. Никой човек не може да помогне на това. Хора умират от рак, от болести. Пишат ми постоянно хора, живеещи под проклятие. Мога ли да помогна на хората, ако ти не им помогнеш, Господи? Имаме нужда от Твоята благодат. Искам да ме въведеш в ново ниво на присъствие и помазание. Искам да вляза по-дълбоко в Твоята скиния. Не само да мина през портата и да вляза до алтара, който говори за кръвта. Не само умивалника, който говори за Словото. Но искам да вляза през вратата, която е истината. Искам да мина през светилника, през присъствените хлябове. Искам, Господи, да вляза през завесата, която е живота. Искам да вляза в живота. Живота. Твоето присъствие, което носи живот и възкресение. Възкресенската сила на Светия Дух. Там, където се чува твоя глас. Там, където се слуша твоя глас и там, където е твоето наситено, интензивно присъствие. И там е пълно само с живот. Ето този живот искам да можем да носим на хората. Както Христос, който отиде на планината на преображението и там облака го закри. И там той прие. Там той прие от тебе. И като слезе надолу, освобождаваше хората в долината. Имаме нужда да прием от твоят облак, от твоята слава. От твоята слава. Имаме нужда от твоята слава. Имаме нужда от твоята слава. Имаме нужда, ето, разчупване на проклятие, окови. Слушаме за тези неща. Нека да се разрушат тези окови. Нека да се разрушат тези окови. Казах, нека да се разрушат в името на Исус. Да се разрушават оковите на болестите. Да се разрушават оковите на проклятията. Демоните да бягат. Ако слушаш внимателно гласа на Господа, твоя Бог, и внимаваш да вършиш всичките Негови заповеди, които ти заповядам днес, казва Господ. Второзаконие 28. Всички тия благословения ще дойдат върху тебе и ще почиват върху тебе. Враговете ти ще излизат по един път срещу тебе, а ще бягат по 7 пътища от тебе. Ако слушаш гласа на Господа. И аз те моля, Господи, да ни научиш така да слушаме твой глас, че враговете, които излизат срещу нас по един път, да бягат от нас по 7 пътища, да са разделени, разпръснати враговете и да бягат. Покорявайте се на Бога, но противете се на дявола и дявола ще бяга. Ще бяга и ще бяга от вас. Но първо покорявай се на Бога. Дай ни, Господи, благодат да се покоряваме на Тебе и да се съпротивляваме на дявола и Той да бяга от нас. Научи ни да се смиряваме под мощната Ти десница и Ти ни възвишавай своевременно. Да бъдем смирени, защото ти даваш на смирените благодат. На смирените благодата, на горделивите се противиш. Искам смирение, Господи. Научи ме на смирение, Господи. Помогни ми да се смирявам, Господи. Да бъда смирен, за да имам благодат. Благодат върху благодат, чрез Исуса Христа. Благодаря ти. Благодаря ти. Благодаря ти. Благодаря ти. Капара бабате фирибе каба бабате пара бара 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 те фирибе кала бабара те оковите да си отидат, пневмонията да си отиде, болестите да си отидат. Огъня ти, Господи, искаме, огъня ти, Господи, искаме, огъня ти искаме върху нас в името на Исус Христос. И множеството от спящите в пръста на земята ще се събудят. Едни за вечен живот, а други за срам и вечно презрение. Множеството. Множеството. Ха
калабапарате, фириби карапана форма марате. Разумните да сияят със светлостта на простора. Господи, благодаря ти. Благодаря ти в името на Исус. Нека да отдадеме слава на Господа и да му благодариме. Слава на Тебе, слава на Тебе, слава на Тебе, слава на Тебе. Слава на Тебе. He's the Savior, my soul, my Jesus, my Jesus. Той е спасителят на душата ми. Мой Иисус, мой Иисус, Той е спасителят на душата ми. Мой Иисус, мой Иисус. Алелуя! Благодаря ти, Господи! Благодаря ти, Господи! Алелуя! Капара, пара, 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 те фириби, карапала форма, мара, те фириби, капара, те фирма, капара, те. Шеби, капала форма, мара, те фириби, карапала, пара, пара, форма. Ти грижи се за мен или това? Да. О, тази песен много добре сега. Нека заедно да пееме. Хвалете заедно Господа. Нека да пееме Ти грижи се за мене. Ти грижи се за мене. Кажи го, Ти грижи се за мене. Утеха си за мене. Утешителят е това. Любовта ти се ля. Любовта като дъжва ли? Е в моето сърце. Чувстваш ли любовта? Твоята милост познава. Познай милостта му, тя се подновява всеки ден. В резултат на всичко това, ти искаш да служиш на Бога. От любов. Ще станеш ли слуга на Бога е въпросът. Твоята слава. О, нека да, да ни изпълва славата на Бога и да ходим в славата на Бога. Щетиците няма да се изморят, ще ходят и няма да отслабнат в пътя, в пътищата на Господа. Не чрез мощ човешка, не чрез сила човешка, но чрез Божия дух и Божията благодат. Нека тичаме в пътя му. О, да слушаме гласът му и да го следваме. Нека живея в слава. Да живее в присъствието, в славата на Господа, днес и завинаги. Ти грижиш се за мене, утеха си. Любовта ти сега е в моето сърце, твоята милост. Милостта ти. Приближавайте се към Бога и Той ще се приближава към вас. Не чрез мощ,
не чрез сила, но чрез духа на Господа. До край ще ти чава, щом чуя твоя глас. Нека живее слава на Тебе, Исус, Господи, благодаря.